Нали, то беше станало традиция те да взимат сапунчета дистанционно. Да, точно. Те реално не ги взимат, после ги връщат, разбира се, само че за шоуто ги взимат. На което той взима и изведнъж погледа му се спира на плазмата. Това е изживяване там, където ви изпратиха Иван и Андрей на тая европейско пътешествие. С тия люти чушки, цялото това пътуване и как си крадехте лампите от хотелите. И дистанционни взимахме. Ти ме подсещаш. Помниш ли като ти казах, че те изиграваха част от нещата, знаейки, че това там е комедия. Да. Има един невероятен момент, в който нали, то беше станало традиция те да взимат сапунчета дистанционно. Да, точно. Те реално не ги взимат, после ги връщат, разбира се, само че за шоуто ги взимат. На което той взима и изведнъж погледа му се спира на плазмата. И вече какъв е въпросът? Къде да сложиме тази плазма, бе? Ние не се питаме да я взимаме или да не я взимаме. Не е това въпроса. Къде да я сложим? Че нямаме достатъчно. И това беше деня, в който си загубиха светофона. Един мой чичо, Бог да го прости, че почина и при нас има магазин. Вика и келеш срам ме да излея на пазара. Що? Как не беше срам да крадеш батериите, бе, нали цено дихтен? Викам, не ги пипам, бе, човек. Това е за... Ми е интересно, защото винаги съм си казал, като свърших това предаване, нали, и вие сте го монтирали, защото той е имал някакъв процес, нали, на обработване, и сте го монтирали и показвали ли сте им на тях какво ще се излъчва и как се излъчва и вие после станахте... Не мога да си спомня, предполагам. Не имам такива спомени, не. Вие го гледахте по телевизията. Да. Един ми вика, Моро, ти си под сценарий. Викам, аз не мога чета, бе. Те ще го напишат момчета, ама кой... Те ще го напишат, ама кой го чете?